Багажа е натоварен, време е за път. Хайде! Към Карлово. Чарли ще гостува в Карлово. Айде! Какво става? Ама къде идеш? Ма там ще се развалят. Ми ще ги идете. Ти голямото нещо да не... Мерси. Дай целка, дай целка. Айде, чао, Чарли, чао. Чао. На морето сме. Тук що пристигнахме в Лозенец. И залеза е прекрасен. Здравейте, приятели! Аз съм Лора и много обичам да пътувам. Не са малко хората, които през лятото, събота и неделя отиват на Черно море или някъде на море. Аз този уикенд съм сред тях. Само че няма да си лежа на плажа с коктейл в ръка. Не, че не обичам, но съм дошла тук, за да участвам в курс по свободно гмуркане. Надявам се след уикенда да се върна в София с нови умения и да се справим по-добре под вода. Какво ще се случи, нямам идея. И днес, събота, след като закусим, ще отидем на едно място, наречено Крокодилите, за да направим първото гмуркане. Нямам търпение. Гюзлеме с сирене. Доста е тънко. Кори с сирене, има и мазнина. Май не е масло. Топло-топло, правят го на място и струва 2,50. За пореден път снимам от колата и ми пада шапката. И Миро отиде да ми я вземе. Някога цялата работа ми е такава. Почти стигнахме до местността Крокодилите. Вече сме на мястото. Крокодилите. Близо до Перла. Никога не съм била тук, е много красиво. Сега ви даваме групировката, направо почте да се обличате и... Окей. Това е синомат, равенство на половете. Точно така и не е тежко. Един истински джентълмен никога не прави забележка на жена, която неправилно носи торба с цимент. Надявам се да мога след този курс да сляза по-надълбоко във водата. Много съм се надъхала, даже си взех мои плавници. И след малко влизаме във водата. Задачата беше да се гмурнем с главата надолу, възможно най-дълбоко, като се държим за въжето, което е закачено за буя. Пробвахме, направихме немалко опити, но за жалост аз не успях да изравня налягането в дясното ухо. Стените им са много близко една на друга. В момента, в който вдигнем главата нагоре, те се изпъват и стеничките се приближават и правят по-трудно изравняване. Това искаме, какво да се приведем. Затова се наложи да сваля плавниците и да пробвам да изравня, слизайки надолу с краката, което е малко по-лесно. Уж! Имаше съвсем леко подобрение и продължихме с опитите. После един разправи, ти не си била в рядно от фламинго. Розовото фламинго се казва Совка и не е моя. Кой не знае Совка? Кой не е чувал за нея? Тя е там с мисията на пазача.
Така и най-непредпазливите яхнали моторни лодки или пък джетове ще знаят, че на мястото се гмуркат хора и не бива да го приближават. Или поне така се предполага. Бързо тече времето във водата и трябваше да се отправим към брега. Почивка няколко часа и да се върнем пак тук с нови сили. До брега във водата за пръв път видях и водна змия, която си почиваше на камъните в плечината. Или пък може би ловуваше. Във водата не го усещах, но е адски изморително и веднага, щом махнах неопрена, изпитах силна нужда за ледено студена бира, хапване и лека дрямка. На здраве! Змукача! Да възстановим силиците, че поморихме малко. На плажа на Перла сме в момента. Час или може би два прекарахме в водата в опити да станем по-добри с изравняването, с муркането. Къде се получи, къде не, май повече не, но не се отказваме. Ще има и втори рунд след обяд. Много ми хареса във водата, чувствах се супер добре. Не е много голяма видимостта, но въпреки това си изкефих максимално. Имаше малки медузи и някакви други неща. Когато излизахме от водата, видяхме дори делфини в далечината. За жалост обаче екипировката не прави нещата вместо нас във всеки един спорт. Трябва ти да си го направиш сам. Тя може да ти помогне, да ти улесни задачата, но оттам нататък си ти. Така че след обяд, след около час и половина отиваме пак във водата, смятаме неопрените и влизаме в дълбоко. Вече снима, трябва да се държа мъжки и истината е, че е неприятно първото чувство. Мокрия, неопрен. Вече и студен. Снима, ама няма значение. Ако нямате против да влезете в видеото, де? Няма. Почти успях с двата крака и започна да вали, само да няма грамотевици. Да не се окаже, че напразно съм влязла в неопрен. Само стой си чук. Кени, ма не Кени. Кой прави така? Кой? И така, пак бяхме на дълбокото, накацали около буя, правещи опити да подобрим нещата, с надеждата да успеем да изравним. На мен и на Васко не ни се получаваше особено, а на Миро пък му беше не особено комфортно на дълбокото. И така станахме групата на задръстените. Задръстеник буквално ли в предносство? Опитващите се да стигнат до края на въжето, който беше на 18 метра дълбочина. Уви, все не успявахме. Не винаги нещата се получават както сме ги намислили. Сякаш след почивката беше още по-трудно. Опитите ставаха все по-плитки и по-мъчителни, но опитвахме ли опитвахме и пак свалих плавниците и пак опитах, но не. Изравняването не се случваше. Правихме най-различни упражнения и за пръв път разбрах какво е китово салто. И то не стана от първия път, но беше една идея по-сполучлива. Облаците ставаха драматични и това беше края на днешния ден в морето. Много е яко.
Барбари! Приключи втората част от гмуркането за днес. Беше много приятно, макар и леко драматично заради времето, особено накрая. Имаше светкавици, грамотевици, някакви черни облаци надвиснали над нас. И много ми хареса. И се справих пак с изравняването, но утре нов ден и няма да се отказвам. Сега героите са уморени, даже и гладни, така че какво по-хубаво от тарама от калкан с бяло вино, добре ми звучи поне на мен, нали? Напоследък съм голям фен на тарамата. Това тръгна от Русе. В Русе ядох много тарама, супер вкусна. После във Варна и няма как и на Южното Черноморие да не си поръчам тарама. Тази от калкан никога не съм яла подобно нещо. Много се уморих от днешния ден. Беше супер ден. Утре продължаваме. Снимаме само с GoPro това видео и вероятно ще стане доста тъмно и неприятно след момента, така че край за днешния ден, ще се видим утре пак. На другия ден пак сме на същото място. Рано сутринта, 8:30. И духа много силен вятър, дано се чува. Ето ги двамата гмуркачи. Снимахме и с дрон. И пак, опит след опит, с плавници, без плавници. Китово салто. Показаха ни как да окажем първа помощ на приятел в беда. Не ми се получаваше и днес, но се радвам, че бях с усмивка на лицето във водата, а и извън нея. Хубаво ми е да съм във водата и знам, че все някога изравняването ще стане реалност. После пак почивка, хапване и среща с приятели. Уморително беше, но много хубаво. Пак пица с нещо освежаващо, почивка час-два и след това фън дайв. После ти доказва, че не го измъчваш. Подводния параклис Свети Николай. Ей, там някъде трябва да е около тези скали. Има икони под водата, които би трябвало да са на 7 или повече метри дълбочина. При второто ни гмуркане имаше огромно количество малки медузи. Никога досега не съм виждала толкова на едно място. Това беше най-забавната част от курса. Правихме опити да стигнем до иконата, която е под вода на около 7 метра дълбочина. Някои успяха, други почти. А на мен пък почти ми се получи китовото сакото. И бях щастлива. След курса ми предстоеше пътуване до Сейшелските острови и Кипър, където имах шанса отново да съм под вода. Никога досега не съм слизала толкова дълбоко. Чувството беше прекрасно. Досега не ми е било толкова комфортно във водата. Радвам се, че бях на този курс. Това е един от най-яките курсове, на които съм била някога. Беше уникално. Видяхме икони. Не можах да стигна точно до тях, но се виждаха. Мърках се, мятах се като риба на сухо, нали така? Но слязох много по-дълбоко и истински се изкепих на този курс. Той, между другото, не е свършил. Мисля, че съм вече без неопрен и отново на плажа на Перла. Тук ще направим тест, с който приключва курса. Да затвърдим знанията. Едно се справя. Отдавна не съм била на подобен тест. Хайде!
Взех изпита, не мога да повярвам, но няма да получа тапия за свободно гмуркащ се човек, защото какво? Не се гмуркнах на 16 метра дълбочина. Доста по-наплитко бях. Но изобщо не ме е яд, защото придобих нови умения, нови знания и в следващото място, на което ще се наслаждавам още повече на морския свят. Защото ми носи супер наслада. Точно това беше целта, да дойда тук на Южното Черноморие. Изкарах си много добре тези 2 дни сред приятели, сред нови приятели във водата и на сравнително дълбоко. Надявам се да ви е харесало това видео, приятели, заснето с дрон и с GoPro. Ако видеото ви е харесало, харесайте го вие, споделете го с приятели и не пропускайте да се абонирате за канала ми, за да пътуваме заедно в България и по света. Чао, до скоро, аз съм Лора и ви казвам приятен път!